Здравейте отново! Както знаете, кралските питони достигат до сравнително скромната дължина от около 1,5 метра. Те далеч не са сред най-големите змии, живеещи днес на планетата. Както разбрахте от предни мои видеа, съвременните гиганти са анакондата и мрежестия питон. Но всъщност, дали в историята е имало змия, която е била дори по-голяма от тези два гиганта? Всъщност, действително е имало. Нейното име е Титаноблоа цереюненсис и се предполага, че тя е най-голямата змия, някога живяла на планетата. Останки от тази змия са открити през 2009 година в мина за въглища в Колумбия. Там при разкопки са открити останки от черепи и прешлени. Те са били в доста запазено състояние и са позволили на учените да направят възстановка на змията и с доста голяма точност да определят как точно е изглеждала. Титаноблоата е живяла преди около 60 милиона години и е достигала до впечатляващия размер от 14 метра на дължина и тегло от повече от 1 тон. Това е 5 пъти повече от теглото на най-тежката змия, живееща в момента, а именно зелената анаконда. Тъй като периода, в който е живяла тази змия, е бил непосредствено след изчезването на динозаврите, се предполага, че тя е била apex predator или така наречен хищник на върха на хранителната верига. Тоест, практически е могла да изяде всичко, което види. С дължината си от 14 метра, което е повече от дължината на един автобус, както предполагате, ако живееше в днешни дни, тя не би имала никакъв проблем да изяде човек. Както се досещате от името на змията, тя не е била отровна, ами е била удушвач. Предполага се, че причината за достигането на огромния ѝ размер е бил факта, че по това време климатът е бил с няколко градуса по-горещ, отколкото в момента. Както виждате от тази възстановка, която се намира в един исторически музей в щатите Вашингтон, предполага се, че Титаноблоата е можела без проблем да се храни с някои видове крокодили, с които е съжителствала тогава. Макар и това да е най-голямата открита змия до момента, нови археологически открития се правят непрекъснато, така че не се знае дали тя в някакъв момент няма да бъде детронирана. В интернет има множество снимки с съмнителна достоверност на змии, които са дори още по-големи от нея, но за момента няма категорични доказателства за съществуването им. Много народи и общества имат най-различни легенди за огромни змии, които многократно надхвърлят размера на Титаноблоата, но за митовете и легендите в някое друго видео. Това беше от нас за сега. Благодаря ви, че гледахте. Дано ви е било интересно и до скоро!